Франция е поредната страна, която забрани клещавите манекенки да дефилират по модните подиуми. Модните експерти у нас приветстваха това законодателство и обясниха, че е дошло времето за въпросната промяна. Мотивите на френското правителство са повече от категорични. В момента в страната над 35 000 тинейджери страдат от анорекция. А според експертите причината е факта, че манекенките създават отрицателни еталони за поддържане. А ето и какво предвижда закона. Самият закон а, изисква. Манекенките, които участват в ревюта, да представят медицинско удостоверение, че индекса на тяхната телесна маса е минимум 18. Което означава, ако дадем пример с ръстови показатели и телесни, като килограми, примерно една манекенка, която е висока 175 см, не може да тежи под 55 кг. Ако това обаче се случи, санкциите са наистина много сериозни. Глобата е 75 000 евро за агенцията или агента, посредника, който е уредил участието на манекенката, както и до 6 месеца затвор. Освен изискванията за модните дефилета, френските депутати приехат текст, според който фотографиите на манекенките, чието изображения на тела са били променени с цел изтъняване или отдебеляване на силуета, трябва задължително да носят надпис, че снимката е била ретуширана. Привесвам този закон. Привесвам и трябва да кажа, че тук и медиите се включиха даже по-рано. Вок, Бригите, Германското списание, от преди няколко години отказват да публикуват подобни фотографии и апелират към борба срещу анорексията, болемията и така нататък. Останалите страни, забранили прекалено слабите манекенки са Италия, Индия и Израел. Разбира се, основната причина, провокирала ги да вземат законови мерки, е борбата с анорексията.